И здравейте, приятели! Сега днеска ще отцветяваме Том и Джери. Ето. Първото цветенце съм го почнал. Ето го. Ако се чуете това какво ми е, това ми е лепенка, защото се порязах от кенче и много болеше, но малко ревах и да. Така, ето. Сега почвам с това цвете. Първото му нещо ще бъде синьо. Ето, малко съм го оградил така, за да го почна да го отцветявам. Сега ще го отцветявам. Ето. Ето хора. Сега, ето това нещо, където го виждате, ще бъде в оранжево. Ето. Сега почвам лекичко да ги отцветявам. Ето. Сега малко пак ще ги очертая, за да не излизам от извън така рисунката. Ето. Сега още две цветя ми остават. Първото пак ще бъде в оранжево. Кръгчето само. Иначе другото ще го направя в друг цвят. Ето. Само ето това е в оранжево. Ами другите, листенца ще бъдат в различен цвят. Ами сега ще си преценя дали да не бъде в да, листенцата му ще бъдат лилави. Сега ще го отцветявам, но първо пак ще се очертая, защото аз къв съм. Излизам по някой път от чертежа, ами аз искам да ми е красива тетрадката, защото аз винаги искам всичко да ми е красиво, а не разлошено и така грозно. Ето, почти съм готов. Сега ми остава само да отцветя Том и Джери и приключвам. Ето, сега вече най-големото цвете ще го направя в по-така различен цвят. Защото не може след да ги повтарям в оранжево, жълто и да.
Сега, първото му листенце ще бъде в зелено. Ето. Япа листенце, кръгчето му ще бъде в така зелено. А листенцата ще бъдат жълти. Почти съм готов. Да, ето. Ще един път ми остава. Сега листенцата почвам да ги отцветявам в жълто. Чакай. Те. Ето. Получи ми се, получава, само че... Ето. Сега, докъде ги отчета, има и още цветя, но ще започна първо в цялата картинка и накрая ще почна с цветята. Ето. Ето ги отдолу пак цветята. Сега дръжката мисля да му бъде оранжева. Малко ще трябва да правя крачка по крачка, защото имам да цветява много. Аз не знам как ще се справя.
Оф. Оф, чакай, че аз пък вече нямам търпение. Да ми стане готова рисунката. Но моля ви, не пишете хейт коментари. Още от сега ще ви предупредя. Оф, умирам. Предупредя. Еми, хора, ако се налага, може някой друг път да го отчетям. Но сега ще ви затварям, така че до някой друг ден ще го отсветиме, защото утре съм на училище. Няма да имам време, така че може би в събота и неделя. Така че, айде, чао!